Здравейте, уважаеми сънародници! Вие сте с емисията Актуално на първата българска онлайн телевизия BBR TV. Аз съм Теменушка Малова. Какво сме подготвили в емисията на кратко? Фондация Божествени български ритми Лондон, BBR TV организират уникална еднодневна екскурзия до Уиндзор и Итън Колидж. Събитието е насрочено за 30 август. Здравните власти на Великобритания с планове да накарат хората с здравословни проблеми сами да започнат лечение, ако искат здравни привилегии. Британският премиер ще проведе референдума за оттеглянето на страната от Европейския съюз през юни 2016 година. Дейвид Камерън подема битка с парнето на пари през имоти на острова. Поредната родолюбива инициатива осъществяват BBR Foundation и BBR TV, създаването на певчески хор сред българската общност в Великобритания. Ето кадри от проведеното прослушване. Всички, които обичат да пеят, смятат, че имат талант да застанат пред микрофона или пък просто имаха желанието да вършат нещо забавно и полезно през свободното си време, се явиха на прослушването, организирано от BBR Foundation и BBR TV. Културният институт към посолството на България бе домакин на конкурса за набиране на певци, пианисти и диригент за създаването на вокалния състав. Сред развълнуваните бе естествено ръководителят на хора Денис Христов. Ето какво сподели той пред нашата камера. Оценяват и кандидатите, които се явиха днес на конкурса? Ами, като цяло всички показват потенциал. Мисля, че ще се сработим добре. Изпяхме няколко песни заедно и всички показват, че имат желание, имат хъс. Аз мисля, че това е най-важното. Смятате ли, че като откривате такива школи, ще запазите българския дух, ценности и култура? О, определено. Пееме като цяло народна музика, въпреки че е в малко по-модерен аранжимент, пак е българското. Всички са дошли тук главно заради това, главно за да пеят българска музика. И да, мисля, че когато пееме българските песни, ги запазваме, а това като цяло запазва и българското в нас. Как виждате реализация в Обединеното кралство? Ами в Англия и специално в Лондон е... Има толкова много музика, винаги има къде да се изявиш. И особено за един български хор, фолклорен хор, определено има огромно... има големи сцени, на които може да излеземе като цяло. А ето какви таланти срещна нашата камера в залата и какво споделиха кандидатите в кулоарите на българското посолство. Аз съм Пенка Танасова от България, от Кърджали. Как оценявате кандидатите, които се явиха днес на конкурса? Те бяха малко за сега, но всички бяха на ниво. Харесаха ми. Започваме работа. Какви са вашите впечатления? Покриха ли се очакванията ви? Да, за сега да, но ми се иска да дойдат още хористи, да стане по-голям хора и тогава вече ще заработим както трябва. Какво ви подбуди да дойдете днес на конкурса? Любовта ми към музиката като цяло и към българската музика най-вече. Обичам да пея просто и дойдох да се пробвам. И ми хареса, естествено. Да, всъщност даже не знах, че ще е толкова забавно. Лично аз много се забавлявах. Тук, да, много ми хареса. Един такъв хор като този, от това, което чух аз, би бил нещо много добро тук в кралството. Поне аз така мисля. Вие занимавали ли сте се професионално с музика или просто любителски? Като ученичка съм се занимавала и любителски, да, но професионално не. Тоест, това е един шанс за вас, който може да развиете и талант. Това е един шанс за мен, да. Точно така. Thank you.
училищна стая във Велико Търново ще бъде изцяло обновена и модернизирана. Проектът ще се осъществи в основно училище Димитър Благоев и ще покаже как на практика в образованието могат да бъдат внедрени новите технологии. Инициативата е поредният проект на Сдружение Азбукари – креативни мислители. Неправителствената организация е създадена през 2012 година, с чиято помощ са изградени първите детски площадки, подходящи за деца с специфични потребности в София и Велико Търново. Предстои да бъде направена и трета в Бургас. Реализирани са нова площадка за децата в Националния исторически музей, първата стая усмивки в клиниката по педиатрия на втора многопрофилна болница за активно лечение София и още много други. Същността на сдружението е да развива социалната интеграция, да насърчава и подкрепя талантливите деца и да ги вдъхновява да не изоставят мечтите си. Чрез проектите Детска карта, Обичай родината и Букварино – нагледни интерактивни образователни помагала. Сдружението организира предстоящата си кампания и сред българската общност във Великобритания, като всеки, който срещу дарение от 32 лева си вземе букварино или отдели 10 лева за детската карта Обичай родината, ще стане част от реализирането на следващият проект. От 3 до 31 август Държавната агенция за българите в чужбина няма да се приемат заявления и допълнителни документи за удостоверяване на българския произход, информират от институцията. В същия период агенцията ще предава готови удостоверения за български произход при работно време от понеделник до четвъртък от 10 до 14 часа. Българската софтуерна компания Фадата, която е разработчик на софтуерни решения предимно за застраховането, вече има нови собственици. Британската компания за застрахователни услуги Charles Taylor и американският фонд за дялови инвестиции The Riverside Co. придобиха мажоритарен дял от дружеството. За сега останалият дял от дружеството ще остане в ръцете на сегашните собственици. Очаква се сделката да приключи до октомври. Фадата е една от най-старите софтуерни компании на българския пазар. Създадена е още през 1990 година. Фадата има филиали в Сърбия, Русия, Румъния, Португалия, Великобритания, Дания, Аржентина и Тайланд. Затлъстелите хора, които отказват да загубят тегло, рискуват да загубят привилегиите си при медицинско обслужване, предупреди министър-председателят на Великобритания Дейвид Камерън. Той ще преразгледа средствата, които данъкоплатците внасят в здравната система на страната за предотвратими здравни състояния, като затлъстяването, наркоманиите и алкохолизма, пише Daily Mail. Камерън призова здравните власти на Великобритания да направят планове да накарат хората с здравословни проблеми сами да започнат лечение, ако искат здравни привилегии. Трябва да направим нещо спрямо хората, които просто отказват помощ, но очакват от данъкоплатците да финансират техните здравни привилегии, каза Камерън. Той обеща да осигури подкрепа и лечение за пристрастените към алкохол и наркотици, както и за затлъстелите, които искат възможността да подобрят живота си. Около 90 000 британски граждани получават здравни привилегии на средна стойност 100 лири седмично. От тях около 1800 души ги получават заради здравни състояния, свързани с затлъстяване. Британският премиер Дейвид Камерън ще проведе референдума за оттеглянето на страната от Европейския съюз през юни 2016 година и ще обяви датата по време на годишния конгрес на своята партия през октомври, пише Индипендънт, позовавайки се на свои източници. Според Индипендънт, финансовия министър Джордж Осборн иска референдума да се състои по-късно, за да се увеличат шансовете за осигуряване на най-добрата сделка за Великобритания, но сега премиерът е изчислил, че гласуването през 2016 ще му даде по-голям шанс да постигне това, което иска – ограничен пакет от европейски реформи и показване на икономически рискове, които Обединеното кралство ще поеме, ако напусне Европейския съюз. Източник на изданието разкрива, че Камерън е решил референдума да се състои през юни 2016 година. По думите му, предстои парламентът да подкрепи решението.
Последните сътресения в Гърция, както и усилията на страните членки да запазят страната в еврозоната, също са смятани за фактори, които ще повлияят на референдума във Великобритания. Нежеланието на Брюксел да позволи на дадена държава да напусне еврозоната кара лидерите на правителствата да смятат, че реформите, които искат, ще бъдат гарантирани. Според източници от Даунинг Стрит, Камерън е сигурен, че европейските лидери разбират необходимостта от промяна и искат Великобритания да продължи да играе водеща роля в еврозоната. И още новини от острова. Великобритания предложи на Франция 10 милиона евро помощ за изграждането на ограда в Кале заради зачестилите опити на нелегални мигранти да прекусят тунела под Ла-Манша, съобщава онлайн изданието euobserver.com. Вътрешният министър на Великобритания Тереза Мей обяви, че Лондон ще отпусне допълнителни средства, за да повиши сигурността на тунела. Парите ще се използват за изграждането на нова 2-километрова ограда. Великобритания вече плати 5 милиона евро за бариери, припомня изданието. Компанията, която управлява тунела под Ла-Манша, поиска от Великобритания и Франция милиони като компенсация заради нерегламентираното преминаване, което води и до прекъсване на движението. Подобни прекъсвания обаче имаше и заради протестите на работниците от фериботите. Около 3000 мигранти лагеруват в района на пристанището в Кале, посочва още изданието. Повечето от тях идват от региони с тежки конфликти – Етиопия, Еритрея, Судан и Афганистан. Еритрейците по принцип имат по-голям шанс да получат убежище в държавите от Европейския съюз. Франция обаче през миналата година одобрила само 15% от подадените молби на еритрейци, сочат данните на Европейската статистическа служба Евростат. Одобрените молби от афганистанци достигат 80%. Нелегалните емигранти, които не могат да си позволят да платят на трафиканти, се опитват сами да продължат пътя си към Великобритания, като влизат в камионите, минаващи през тунела, или пък се качват върху влаковете. Премиерът на Великобритания Дейвид Камерън предлага мерки за борба с прането на пари през пазара на имоти в страната, съобщава Financial Times. Предвижда се имотния регистър на острова да публикува информация за недвижимостите, които са собственост на чужди компании. Предстои да стартират и консултации как точно да се подобри прозрачността. В основата на бума в сектора на имотите във Великобритания, особено в сегмента на луксозните имоти, са чуждите купувачи, които смятат страната и Лондон в частност за атрактивно място за инвестиции. От доста време обаче експерти предупреждават, че секторът на имоти е уязвим заради интереса и на компании, които перат пари. Полицията на острова периодично разкрива случаи, при които имоти са купувани, за да прикрият средства от корупция. От 2004 година насам Скотланд Ярд е разследвал над 140 сделки за 180 милиона паунда. Имотният регистър, който покрива Англия и Уелс, публикува законните собственици на имотите, сред които над 2 милиона фирми и над 90 хиляди предприятия, регистрирани в територии със статут на данъчни убежища. Над 100 хиляди имота в страната са регистрирани на името на чуждестранни компании, а от тях около 36 хиляди са на компании от офшорни зони. Имоти на обща стойност 122 милиарда паунда в Англия и Уелс са собственост на офшорки. И сега преминаваме на лятна тема. Роби Уилямс идва с яхта на Спирита в Бургас. 50 000 души се очаква да привлече мега фестивалът, информират организаторите. Заради голямото струпване на хора на 7 и 8 август, общината вече чертае нов график за реорганизация на движението. Спирита в Бургас се очаква с голям интерес тази година заради концерта на Роби Уилямс, който ще е първият му на плаж. На пясъка ще бъде построена огромна сцена, тежаща 500 тона, която ще се захранва с 4 генератора. Заради огромното чудовище, лошото момче на британската музика праща екипа си по-рано да помага на българските си колеги. Роби Уилямс ще дойде за концерта на плажа в Бургас по море. Мегазвездата ще найме яхта от близък курорт, с която ще измине 40 км в компанията на верни приятели.
Втората вечер на сцената ще се изявят сънародниците му от Касейбиан. Музикантите от острова са признати за най-добрата група на живо и имат милиони почитатели в цял свят. Прогнозите на организаторите са, че вторият хедлайнер ще събере не по-малко хора от Роби Уилямс, тъй като има много заклети фенове в България, включително и сред чужденците, които по това време са на почивка по Черноморието. Фондация Божествени български ритми Лондон и BBR TV организират уникална еднодневна екскурзия до Уиндзор и Итън Коледж. Събитието е насрочено за 30 август. Посещението на градините, апартаментите и замъка Уиндзор ще са подсигурени с екскурзоводско обслужване на български език с богата географска и историческа информация. Всеки пътник ще получи диск с видео за спомен. Билети може да закупите в сайта на фондация BBR. Побързайте, местата са ограничени. Във връзка с разширяването на дейността си, BBR TV набира енергични и креативни кореспонденти за информационната емисия актуално на територията на цяла Великобритания. Изискванията към кандидатите са да имат желанието да представят и разказват завладяващи истории за новинарските предавания, да разполагат с необходимата видеотехника, може и любителска, за заснемане и изпращане на готов видеоматериал или репортаж, да бъдат отговорни за точното представяне на информациите, да представят идеи за репортажи, както и да отразяват възложени от ръководството на BBR TV събития на място. Ние предлагаме работа с млад и енергичен колектив, перспективи за професионално развитие и усъвършенстване, възможност за контакти с известни и интересни личности в Обединеното кралство. Автобиографии се приемат на имейл aktualno@bbr.co.uk. Вие бяхте с Актуално. От мен Теменушка Мулова. Бъдете здрави!